Здравейте, приятели! Ето днес сме на фестивала на семената Пелин Пелин. И не само семената, и разсъдите, и хората, и децата. Тук е зоната, където се раздават семената. Колко хора има дошли? Най-важно, че има хора, които даряват стари сортове, нови сортове. Кръста, браво, откъде сте? Откъде съм? Да. Аз съм от Зеления отбор. Браво! Това значи... е на година победа на Калинчо. Браво, на Калинчо. Сложил ме еше. Браво. Вижте каква краса, има и мацки по принцип. Колко много семена. Здрасти. Има и разсъди, те повече вече са раздадени. И все още има разсъди, но най-важното е, че има и някакви лаци. Независим фестивал на семената, зеленият отбор на България. Това е организация от хора доброволци, обръща внимание, защото ми писна от хора, дето само за пари мислят. Стига да можеш да сееш. Това е яко, виж, аз си взема от чучките. Зимете си, чуш, не на чести от гости, да до костата. Благодаря. Благодаря. Разсъдите. Всички растения, разсъди и семена са подарък. Кръста, здрасти. Е, това е. Който реагира е добре.